Здравейте, сега ще ви покажа един фокус. Така. Изваждам картите. Така, сега разбъркваме картите. Сега наблюдателят трябва да се избере от 10 до 21 число и ние толкова карти ще отделим. Например, сега наблюдателят избира 10 и отделяме 10 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето пак да видим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 карти. Сега правим ето така ветрило. Така. Сега наблюдателят трябва да посочи една карта. Например тая. Видите ли? Ето. И тя е първа, втора, трета карта. Първа, втора, трета карта. Нали така? Събираме. Правим така едно, две. Тук е вашата карта. Слагаме я тук. И ето, че пак е отгоре. Ето как става. Значи наблюдателя казва 10 до 20. Едно число. Нали пак ще спомня 10 карти. Ето 2, 4, 6, 8, 10 карти. Нареждате ги, нали правите ето така ветрило. Обаче зад ветрилото слагате една карта ето така. Вижте. Виждате ли? Ето така една карта. И му казвате да се посочи една карта, нали без да взима. Например, тя е ето тази. И тя е петица с пътя. Ето. И тя е първа, втора, трета. Обаче не е първа, втора, трета, защото отзаде, нали, тази карта се брои за четвърта. Тя е първа, втора, трета, четвърта, нали така. Вие събирате, оправите и тази карта и правите така, едно, две. И тук трябва да е тяхната, обаче е другата. И не я слагате тук, или може да се сложите в джоба. И пак е отгоре. Надявам се фокуса да ви е харесал. Това беше. Довиждане.